Здравейте, аз съм Влади Великов и в това видео ще продължим да работим с Cloud Projects и планирането на производство. Нека да се отворя проекта, по който работим и да покажем файловете, които съм качил. Анализа е ясен, вече коментирахме в предното видео. След това имаме машини, готови продукти и маршрути. Нека да ви покажа съдържанието на тези файлове. Аз съм си ги подготвил предварително. Това са машините. Имам номер, имам име и вид машина. Т.е. сложил съм 3 лазера за рязане, 3 машини за огъване и 6 станции за заваряване, където работят хора. Не са роботизирани. Другия файл е готови продукти. Ето пак номерче, име, вид, ready продукт. Сложил съм 4 продукта. Гледам да държа нещата по-прости. Даже сега само 2 ще участват. И това са маршрутите. Т.е. за готов продукт лампа 1 за партида от 10 броя имаме първа стъпка лазерно рязане 15 минути, след това огъване 20 минути и след това заваряване 10 минути, общо време 45 минути. Това е чисто производствено време без изчакването между станциите, което знаете, че е най-много. За следващата лампа 2, пак за партида от 10 броя, имаме лазерно рязане 20 минути, огъване 30, заваряване 20, общо време 70 минути. Тези данни аз съм ги сложил вече в Knowledge Base в проекта. Ето в файлове, давате плюсче и си избирате кои файлове да качите. Тоест, изкуствен интелект има тук ваша малка инстанция, малко проектче, само с вашите данни. Тоест, той не излиза навън. Чете само тях и се обучава с тях. Това за мен е най-ценното нещо в тази опция Cloud Projects. Има и в ChatGPT, има я и в Lumo на Proton AI, който е с криптирани данни и ги защитава да не се четат, да не излизат навънка. Тук също има такава защита, но който не вярва, иска да са му по-съхранени данните, е хубаво да ползва на Proton изкуствен интелект. Така, качил съм ги вече тези данни и сега пристига поръчка от нашите клиенти. Тъй като в предното видео, което вече трябва да е премахнато, Клод беше сложил автоматично някакви имена на фирми, които се оказа, че съществуват, и за да нямаме някакви претенции от хората, да няма съвпадение на имена, аз тук съм си измислил по-интересни имена. Ето, първият клиент се казва Meteo Electric, проверил съм, няма такава фирма, а втората фирма се казва Electron Barbaron. Ако някой хареса тези имена, е свободен да ги ползва. И тук за още по-просто съм направил, че поръчват само един продукт. Само лампа 1 с съответните количества и дата на експедиция 27. Защо дата на експедиция ползвам една дата? Това е много често срещана практика в петък да имаме камион за износ. Било то износ в друга държава или просто да ги вземе от нашата фабрика в България и да ги разнесе по други фабрики в България, по други складове в България. Тоест експедицията е на 27. И този файл сега аз не искам на ръка да планирам, аз ще го сложа в Cloud. Тук вече няма нужда в файлове. Мога ето тук да дойда и да кажа добави
тези поръчки. Днес е 24, т.е. аз вече малко закъснявам. Качвам файла и му казвам: направи ми график за работа за тази седмица спрямо тези поръчки. Сега той ще ползва това знание, което аз съм му дал вече, и на база на това, което съм дал в анализа, на база на тези файлове, които съм качил, той ще направи разпределението. Не трябва да отнеме много време. Това за Клод е дребна задача. Ето, започна да... Нека прочета и файлите с машините и маршрути, за да има пълна картина. Чудесно. Така. И ето започва да дава обратна информация. 7 поръчки за LED Lamp 1. Продукт 1100. Всички с крайна дата 27 март. Добре. Партида 10 броя. Маршрут лазер 15, огъване 20, заваряване 10, равно 45 минути на партида. Точно така. Общо 1260 минути по 45 минути по 280 делено на 10. Така. Аз това сега не мога много да го сметна. Така че нека да се отворя файла. Ето ги количествата. Общо са 280 броя. Най-лесно какво мога да направя? Деля го на 10 и получавам една партида. Всяка партида се прави за 45 минути. Ето го времето. Добре, значи правилно го сметнал. В началото, докато го научите, той може да греши. И за да сте сигурни, проверявайте си нещата 2-3 пъти, т.е. на ръка, и когато сте убедени, че той не греши, вече започвате да му вярвате. Но в началото няколко пъти трябва да го пробвате, да го проверявате, и ако има грешка, да му казвате: виж сега, тук сгреши, това не се смята така, ще го смяташ по кой си начин. Той ще се научи. Малко както работи с дете. Детето прави грешки, вие му казвате: това не е правилно, искам от сега нататък да смяташ по кой си начин. Така. И тук много интересно, той обича да ни задава въпроси. Отделно аз също в инструкции, ако не съм му казал, то е хубаво да му кажете: задавай ми въпроси, когато има нещо неясно. И той казва: преди да продължа, имам няколко уточняващи въпроса. Тези уточнения ще им помогнат да направят точен график, съобразен с реалния капацитет и правилата за приоритизиране по SimpleDBR, т.е. упростен барабан буфер въже, който аз съм препоръчал за тази фабрика, защото работи с къси партиди, а не с дълги. Ако работите с дълги партиди, по 300, по 500, 800 нагоре, тогава е по-добре да работите с класическия барабан буфер въже, с буфер преди тясното място. Но тъй като тук работим с къси партиди, ние нямаме време да натрупаме буфер преди тясното място, и затова съм избрал този метод. Продължавам с отговора. Но всички 7 поръчки имат една и съща крайна дата. Така че приоритетът ще се определи по проникване в буфера. Поръчките с по-ранна дата на пускане и по-голям процент изразходвано време ще се подредят първи. Тоест той обяснява какъв е начинът, по който SimpleDBR работи. И аз в анализа съм му го обяснил. Тоест аз съм го научил той кой метод да ползва. Ако вие не сте му дали метод за планиране, как да изчислява приоритети, той не е ясно кой ще ползва. Може би ще ползва някакви класически методи, които те не вършат работа вече в наши дни. Така, и сега конкретният въпрос. Колоната време 4590 135 представлява общото производствено време за цялата поръчка. Всички операции, нали? То е за 10 броя по 45 минути партида. 45 минути за поръчка 2345. Добре, нека да видим коя е поръчката. 2345, 10 броя за 45 минути. Точно така. Да, общо време за всички операции. Графикът за кой работен център трябва да бъде само за заваряване, което е тясното място, или за всички 3 операции. Аз искам за всички операции. Макар че, когато правим
класическия барабан буфер въже, там планираме само през тясното място. Но това е много трудно за управление на терен. Много по-добре е всяка станция да си има задание предварително. И това ще говоря в едно от следващите видеа. Какво означава това хората да имат предварително зададено време и задачи. Така че тук избирам всички 3 операции. Колко заварчици са налични тази седмица? Ето той си говори с нас. Тоест ако аз това го правя сутринта, хората ми са дошли на работа и аз знам кои са, веднага мога да избера. Ето, 2, третия не е дошъл. Отговорил съм на важната му информация и той ни благодари. Сега изчислява натоварването и ще направя графика за всички 3 операции. Обобщение на данните, 7 поръчки, маршрут, лазер, огъване, заваряване, заварчици Иванов и Петров. Ако има съвпадение на имената с някой, нямам предвид никой конкретен човек, просто съм избрал едни от най-популярните имена в България. Работен ден от 8 до 4, добре. Почивки 10, 10, 15, 12, 12, 30, 14, 45, 15. Добре, няма да навлизам в дълбочина с времената, защото там е малко трудна история и е административен казус. Нека сега изчисля времената за всяка поръчка по операции и да проверя капацитета. Добре. Всички поръчки са в червената зона. Защо? Много късно ги пускам. Затова са в червената зона. Поръчки 2345, 2346 имат минимално по-висок приоритет. Пуснати на 1 марта. Капацитетът е достатъчен. Нека направя детайлния график. Добре, изчакваме го тук. Ще видите в следващото видео, ще разкажа за зоните на проникване. Тоест, производственият буфер е цялото време за производство, което ние планираме да се ползва от една поръчка, но вътре задължително слагаме защитното време. Тоест, ако времето за производство е, да речем, 10 часа, ние ще сложим 50 или 60 часа общо време. Защото много време детайлите прекарват в чакане. И затова аз казвам, че ефективността на много производствени компании е ниска, защото много време се чака. Работи се с големи партиди. Често трансферната партида е равна на производствената и оттам става огромно забавяне. Наистина огромно. Така, графикът е изчислен. Виждам, че всичко може да приключи до вторник обед. Как? Вторник обед? Днес е вторник. Капацитетът е повече от достатъчен. Забелязвам обаче, че Петров не е заед изобщо, а заваряването се натрупва само на Иванов. Нека оптимизирам разпределението между двамата заварчици и създам Excel файла. Добре. Интересно как. Във вторник ще е готово всичко. 1260 минути. Общо време, нали? Ако погледнем само тясното място, 10 минути. На партида, колко партиди казахме, че имаме 28 партиди по 10 минути. Да, тясното място наистина е достатъчно. Въпросът е да успеят и другите да преминат през него. Проникването, когато вземем времето за производство плюс защитното време и да речем 100 часа, ако са изтекли 33% от това време, смятаме, че проникването е в зелената зона. От 33 до 66% е жълта, от 66 до 100 е червена. Тоест, ето тук, точно това пише червена зона, т.е. около 88% от времето вече е използвано. След червената става черна, което трябва да се направи. Това е политическо решение на компанията, да решат черните зони какво ги правят. Или може да се обадим на
на фирмата е да питаме дали изобщо имат нужда още от тези продукти, защото много време е отишло, или да ги правим. Тогава черните поръчки се дигат с най-висок приоритет, но те може да отпаднат. Тук нещата доста се забавиха. Виждам проблем, всичко пада на Иванов, защото конвейерният поток е последователен и Иванов винаги е свободен по-рано. Нека преработя логиката за разпределение между двамата заварчици и подобря файла. Това според мен ще се прави само веднъж или два пъти, докато се научи точно как да се подрежда нещата. Добре, нека да видим какво излезе. Ето по файла. Тук е обобщението, т.е. обща информация. Иванов какво ще работи, 160 минути по 4 поръчки. Петров по кои поръчки ще работи. И тук влизаме в дневния график. Лазерно рязане, понеделник започваме. По тази поръчка той ще направи 10 бройки. После ще премине към следващата поръчка и така. Ето това, което забелязваме е, че в 8:15 ще е готова поръчка 23:45 отрязане и веднага влиза в огъване. Ето в 8:15 започва огъване. До 8 часа и 35 минути и след това 8 часа и 35 минути влиза в заваряване. Тоест това е един идеален вариант. Но хубавото е, че е успял да ги навърже една след друга. Нека да вземем друга да проверим. 23:48 в 10 часа е готова. 23:48 и 23:48 влиза в 10:45. Защо по-късно? Защото е работил по предната поръчка. 23:48 всъщност е на две места. Защо? Защото е имало почивка, кафе пауза от 10 до 10:15 и затова тук е отбелязано, че е спряна. Сега, при лазерното рязане може да оставим поръчката да се работи автоматично, няма нужда да стои някой да пази машината. Тоест тук може да кажем, че при лазерно рязане тези почивки да не ги счита, а да си работи машината без проблем. Тя няма нужда от надзирател. Това е едно от подобренията, които можем да направим в графика. Значи графика изглежда добре. Вторник имаме огъване и малко заваряване и сме готови. Сега, за да ускорим процеса, аз бих предложил ето и тези поръчки. Защо казваме разлика между производствена партида и трансферна? Това е производствена партида. 40 броя по поръчка 23:48. Ето, влизаме тук 23:48, поръчани 40 броя. Това е производствената партида. Обаче трансферната е количеството, което преместваме между машините. Значи аз в случая, ако на един лист при лазерно рязане излиза 10 детайла, аз няма нужда да режа 4 листа и чак тогава да ги местя към огъване, а мога още когато листа е готов, веднага да го преместя. Тоест от един лист излизат от рязането 10 детайла, слагам ги на пале, слагам етикета, минава транспортьора, взема ги и веднага ги носи на огъването. Нека да видим какво ще стане. Тоест отивам в Cloud и му казвам
искам да направиш две корекции. Първа, трансферната партида искам да е 10 броя. Това е количество. Трябва да му обясня какво е. Това е количеството материали, които да заложиш в графика за преместване от една машина към друга. Как още по-подробно да му го обясня? Не чакай цялата поръчка да е готова, за да я преместиш към следващата машина. Премествай ги по 10 броя. Например, тук е много важно. Трябва да му давате пример. И сега аз тук знам точно, ето е поръчката. Например, поръчка 2347 си задал да се работи цялата на лазера и чак когато са готови всичките 30 броя, тя да отиде на огъване и след това на заваряване. Искам от лазера да отива към огъване и към заваряване, след като 10 броя са готови. С други думи, искам да насечеш производствената партида на малки трансферни партиди от по 10 броя. Това важи за всички продукти. Второ ще му даваме ли? Да. Искам да... Сега гледаме постепенно да се приближаем до реален вариант, а не да работим в хипотетичен. Тоест в практиката преместването не е за 0 секунди, а изисква време. Искам да заложиш време за транспортиране на материалите, скоби, партидите между машините. В момента то е 0 минути, но това не е реално. И тук може да сложим наистина голямо време, за да започнем много близко до реалността. Не искам да сложите 3 минути, при положение, че ви е ясно, че това нещо се движи за 1 час. Заложи време за транспортиране, да речем 30 минути. И сега му казвам, давай направи новия график. Тук трябва да му е малко по-лесно, защото вече нещата са готови сметнати, малко време ще трябва да добави между преместването и да насече партидите, съответно да сметне всяка една партида колко време ще му отнеме. Аз съм му дал това време, т.е. не трябва да се бави много тук. Ето тук не трябва да има промяна на първи ред, но втория трябва да е насечен вече на 2 части. Даже е хубаво да му кажа и да сложи имена. Например, тук да е 2346-1 до първа партида, после 2346 като втора и така нататък, за да е по-ясно видимо. Другата корекция, която после ще добавим,
вече когато коментирахме, тук почивката, когато е при лазерно рязане, да я няма. Друга особеност, която мога да кажа е, че може, освен това отбелязване на партидите, на практика да слагаме етикети по палетите, т.е. когато едно пале е готово за транспортиране, да има етикет следващата операция, огъване, и да може транспортьора по-лесно да вижда какво трябва да прави. Сега това, което виждам като проблем е, че в огъване нямаме посочена точно машина, а аз тук във файла му бях подал, ето е този списък, че огъване имаме няколко ямади и е хубаво тук да ми ги разпределя. Но, както казах, има нужда от време, докато се научи какво точно да прави. Когато отидем в последния етап, виждаме правила на SimpleDBR и ето тук са тези цветове, за които говорех, че черната е над 100, червената е между 66 и 100, жълта между 33 и 66, зелена от 0 до 33. И тук някои неща, които сме заложили в инструкциите. Ето, работниците не избират сами поръчки, работи се строго по графика. Много важно уточнение, задължително го правете, защото ако работниците почнат сами да се избират, хаосът ви е гарантиран. Така, ето трансфер на партида 10 броя, всяка поръчка е нарязана на партиди по 10. Много по-бързо става, когато работи с по-малки партиди. Направил съм един симулатор на фабрика и в следващото видео ще ви покажа как се работи с него. Той е безплатен за ползване и обучения. Така, обобщение, правила. Ами добре, нека да погледнем новия график. Какво е направил? Версия 2. Да, тук всичко е същото. Не трябва да има разлика. Добавил е ключови параметри. Добре, отивам в дневен график и ето, вижте. Ето, даже се сетил да ги отбележи както аз искам. Браво. Ето, 2345-1. Тук нямаме втора партида, защото е 10 бройки. Обаче, вижте, след това почва 2346-1. Сега то не пише тук 10 броя, защото ми го каза, че ще е 10. Макар че е хубаво да пише, защото ако имаме примерно 12, трябва да направи една партида 10 и една 2. Ако имаме 25, трябва да направи 2 по 21, 5. Или една 20, една 25. Тук пак е правило, което вие трябва да въведете. Тук сме го направили по 10, за да е по-лесно. Ето, от 8,5 до 8,45. 15 минути. За 10 брой 15 минути ли е? Да. Ето, отваряме се да проверим. Къде гледахме? Ето го. Лазерно рязане 15 минути за 10 броя. Чудесно. След това имаме втора партида, трета и свършват. После започваме следващата поръчка. Чудесно. Ето го пак това време за почивка, което го има. Трябва да го махнем. И когато това насичане е по-дребно, трябва малко по-рано да са готови поръчките. Мога да отворя предния график да видя. Може да не е. Не мога да кажа в момента. До 4 часа. Тук излиза така, че заваряването е свършил до 4 часа. Общо време за работа
Сега трябва подробно да се огледа дали е правилен файла. На пръв поглед изглежда добре, но е добре. По-правилният вариант е подробно да се огледа, да се провери и ако има корекции, да му ги пратите, той да ги промени и след това вече да е научен и следващите пъти да няма нужда от проверка. Това е за това видео за планиране. Очаквам вашите въпроси. Благодаря за вниманието.